Нетрадиционна изложба, посветена на опазването на биоразнообразието, представя Варненската библиотека Пенчо Славейков. Целта на експозицията е да стимулира интерес и да предизвика обществена дискусия по темата, като съорганизатор са различни неправителствени организации. Показани са пана с някои емблематични и редки за България растения и животни, екосистеми, а във витрините са подредени книги, чиято тематика е свързана пряко или косвено с биоразнообразието и неговото значение. Литературата е специално подбрана, като има издания за всички възрасти. Чрез QR-код всеки посетител може да види и списък с книги по темата. Много ни беше важно да се опитаме да сме много всеобхватни, защото България има разкошна природа, доста повече запазна природа, отколкото в много от западните страни. Но това не означава, че трябва да си позволяваме да я взимаме за даденост. Имаме все още много места, които имат нужда от опазване. Имаме все още законови рамки, които не са съвсем пригодени за опазването им в тяхната цялост. Така че има още много работа, която да се свърши. Тук могат да се видят места, които са станали емблема на опазването на природата, като Рилските езера или като дюните по нашето Черноморие. И въпреки това все още нямаме тяхната пълна защита. Изложбата може да бъде разгледана в фоайето на библиотеката до края на месец юли.